Първата работа, която свърших, когато взех тази красива италианка MV Agusta Brutale 800, беше да почистя веригата. Знаете, че досега карам стария дядо Shadow, който е с карданче. Тази дейност при него не се извършва. Чистенето на веригата е лесно нещо. Няма какво да ви го показвам. Обаче забелязах ето това. Доста е отпусната и трябва да се попритегне. За целта е необходимо ето това специализирано ключенце, тази кука, която служи за опъване на веригата на подобни мотори. Какво им е интересното на тези мотори, на MV Agusta-та? Че колелото е закрепено само от едната страна и се регулира по малко по-различен начин. И сега в това видео ще ви покажа как става. Мисля, че е доста лесно. Сами ще се убедите, че дори е по-лесно от другите мотори. Първо трябва да го вдигнем на стойка. По този начин ще ни е по-лесно да работим. Когато е сам човек, ето така става дигането. Ето тук на тази диаграма е дадено, че от този маркер до центъра на веригата трябва да са 116 мм. Сега да видим ние с колко разполагаме. 122. Не е много отпусната, реално трябва да дойде ето тук. Съвсем малко. Дори се чудя дали да го правя това упражнение, но понеже съм се навил и понеже съм обещал да ви го покажа, леко ще я притегна. Съвсем леко. Цялата магия е ето тук. Разхлабват се ето тези 6 грамчета, за да освободи лапата. Но за удобство трябва да махна и предпазителя за веригата. Сега вече имам достатъчно достъп да си ги развия съвсем спокойно. Не бяха затегнати, което означава, че и аз не трябва да ги затягам после. След като отпусна достатъчно, хващам ключенцето и ето по този начин се завърта. Само че в тази посока се отпуска. Значи трябва да го завъртя в другата. Стой, не шавай. И да видим тази дупчица за какво е направена. Оп! Чудесно. Да премеря дали не я притегнах твърде много. Да. Отпускането обаче е по-лесно. Просто завъртам. Хоп! Слезе. Още маничко. Ето готови сме. Докарах го до точния размер. 116 мм. Твърде съм педантичен май. Сега да си затегна тия двата болта. Единия, другия. Без да ги стягам, защото те самите не бяха стегнати. Тук има и спецификация. 28 до 32 Нм. Аз нямам динамометричен ключ, така че разчитам на усет. Това мисля, че им стига. Да. Връщаме предпазителя за веригата и сме готови. Работа за няма и 5 минути. Много хора ги е страх от италианските мотори, били трудни за поддръжка, викат. Видяхте за колко време опънах веригата. Мисля, че е доста по-лесно, отколкото и на познатите Хонди и Ямахи. Но трябва да обърнем малко внимание и на дядо Shadow. Той прекара доста време самотен в гаража, потънал в прах. Имам добра новина. Застраховката му е подновена и започваме да го караме. Трябва да направим опит да го запалим. Честно казано, след 4 месеца престой, което за пръв път му се случва на дядо Shadow толкова време да седи неподвижен, ще е истинско чудо, ако запали. Сега ще пробваме. Добре, светна. Ето това е горивната помпа. Този мотор е с горивна помпа. Намира се ето тук долу. При всяко щракване качва гориво. Карбураторите, може би бензина е изветрял.
Смукача е опънат. Да пробваме да запалим. Понякога не акумулатора ми прави проблем, а стария бензин. Може би трябва да го разклатя малко. Така, карбураторите да се посъбудят. Ето го! Жив е! Жив е той, жив е! След 4 месеца престой без да бъде пален. О, радвам се да чуя твоя гласец. И сега, драги зрители, кажете ми, с кой от двата мотора предпочитате да гледате серийки? С Аугустата Али или с дядо Shadow? Липсваше ми, приятелю. Почваме да се возим. Довиждане и до нови срещи!